мързелчо. Дай ми я на мен, сега ще ходим към тях. Айде към тачи. Кой вика, бе? Седно марширува. Айде. Браво. Камерата. Айде към баба. Айде към баба. Не, забранено към баба. Няма, тя се обръща назад. Чакай да от другата страна. Чакай се ще видя. Избяга ли мога да Браво! Ти още малко ще чичаш, бе. Детето на парад отива? Детето на парад? Сядай долу. Сядай, му не ще седнала. Я виж. Кой е тук, бе? Ей, вижда ли са? Да. Наобратно? Вижда се, да. Нормално? Да. Кой е така, бе? Камерата? Кръти. Тя си ги сгъва сама, защото не ще да сяда. Рано ти е, мама, още за правичка. Край.